Добро утро! Честит празник на българската азбука, просвета, култура и на славянската книжовност, уважаеми зрители. Днес деня започва с национално самочувствие и гордост. Имаме основание за това. Не само защото сме дали на всички славяни книги да четат. За аргументите ни ще говорим в днешното празнично предаване. Езикът днес. Как говорим? Как се разбираме, колко свободни сме да говорим. Тук ще бъдат преподавателите доцент Надежда Стелянова и доцент Георги Лозанов и преводачът Анджела Родел. В търсене на полихрон Мария Чернева подирията на светите братия Кирил и Методий. Къде написаха те нашата азбука? Мария ще бъде мой гост, заедно с преподаватели в Историческия факултет на Софийския университет, доцент Георги Николов. Ще включим в разговора и археолога доцент Русина Костова. БНТ е със специална програма за празника тази вечер. Редица звезди, любимци на всички ни, ще се качат на сцената на Народния театър. Режисьора Борис Радев и актрисата Пръскева Джокелова ще разкажат повече. Разбира се, атмосферата на днешния ден ще бъде пренесена тук, в студиото и чрез включванията на нашите репортери и интересните истории, които има да ни разкажат. Може да ни последвате в Инстаграм, очакваме ви на нашата Фейсбук страница, там може да задавате и вашите въпроси. Разбира се, очакваме и вашите коментари. Надя Томова обобщава днес всичко, което ни пишете в Денят започва. Румен Йовчев вече е в студиото с акцентите и в новините днес. Добро утро, честит празник! Честит празник, Хриси! Добро утро и честит празник и на нашите зрители. Няма как 24 май да не бъде в фокуса на новините днес. Иначе в навечерието на празника бяха раздадени наградите Аскер. Българска национална телевизия ги излъчи на живо. Наградите за постижение в театралното изкуство. След малко ще съобщим отново по-голяма част от призьорите, разбира се. Интензивен трафик се очаква днес. Знаете, доста хора за уикенда плюс 24 май така забегнаха кой на море, кой към Гърция. Над 91 000 автомобили са напуснали столицата точно в петък, в района между петък и събота. Така че тези хора се очакват днес да се завърнат обратно в столицата. От света така прави впечатление острите реакции в Европа за самолета, който беше принудително свален в Минск, откъдето съответно беше и арестуван един беларуски журналист. Неговото име и подробности около този скандален случай след малко в новините. Да, абсолютен прецедент, който срещна своя отзвук на международната сцена. А какво ще видим в спорта днес? Здравей, Иво! Добро утро и честит празник на всички българи. Аз призовавам да пазите българското и българската писменост, защото тя е нещо, което не може никой да ни отнеме, но трябва да я пазим, да остане такава, каквато е била преди. И да се гордеем, разбира се, че сме българи, независимо къде се намираме по света. Така, какво ще видим в спортните новини? Ще обърнем внимание на победата на Левски над Черно море. Пълен обрат за сините в Варна, за да може тимът да завърши успешно тази кампания, която беше изключително трудна за синия тим. Днес собственикът на Левски, Наско Сираков, ще даде пресконференция и вероятно ще съобщи, че предава акциите на друг човек или на друга компания, която да, така, да управлява Левски в следващите седмици и месеци. Какво друго ще видим? Лил стана шампион на Франция за първи път от 10 години и прекрати хегемонията на ПСЖ. Доста интересни моменти, иначе Ювентус в Шампионска лига, Ливърпул също в Шампионска лига, така че имаше много драматични мигове в този уикенд, в последните футболни трепети от вътрешните първенства. Подробностите след малко. Доколкото знам, традицията на 24 май да вали, днес ще бъде развалена. Така ли е? Ева Кикирязова днес ще ни каже времето. Хегемонията на слънцето ще имаме тези дни. Точно така, много хубав слънчев и на места горещ ще е днешния ден. Очакват ни много хубави часове до сряда обаче, когато отново се очакват валежи и гръмотевици. А по-конкретно за времето днес, разбира се, веднага след новините. Бъдете с нас до 9. Денят на 24 май започва. 24 май денят започва. В търсене на полихрон, къде е написана нашата азбука, специална експедиция на БНТ по стъпките на светите братия. Как се промени езикът, дискусия в предаването. Празникът по БНТ, режисьорът Борис Радев и актрисата Пръскева Джокелова, специални гости. Наживо от Плиска, чужденецът с български дух Карен Алексенян за проекта му «Двора на кирилицата». Историята на Мария, една писателка на 11 години. Май денят започва.
търсене на Полихрон, къде е написана нашата азбука, специална експедиция на БНТ по стъпките на светите братия. Как се промени езика, дискусия в предаването. Празникът по БНТ, режисьорът Борис Радев и актрисата Пръскева Джукелова, специални гости. Наживо от Плиска, чужденецът с български дух Карен Алексенян за проекта му «Двора на кирилицата». Историята на Мария, една писателка на 11 години. Здравейте отново, уважаеми зрители, и честит празник на буквите. Именно за буквите и за четеното ще говорим много в днешното предаване. Сега почваме с нещо доста любопитно. Как новите технологии могат да поощрят четенето? Добрия пример идва от пловдивското село Костиево. В навечерието на 24 май Лилия Богоева получи подарък от въздуха. Безпилотен летателен апарат, който достави до дома и любимата й книга. Идеята е на Университета по библиотекознание и информационни технологии, откъдето се надяват подобни полети да станат практика. Една прекрасна книга на българска авторка, изпращаме на нашата редовна читателка Лилия Йончева. Така романът на Камелия Кучер «Нощ» вече е доставен до дома на 79-годишната Лилия Богоева. Лилия обича да чете, но изпитва затруднение да посещава библиотеката сама. Трябваше да донеса другите книги да върнем, ама. Идеята за нестандартния полет е на Университета по библиотекознание и информационни технологии. Приемат го като мисия, с която да демонстрират съвременните технически постижения. Да покажем възможностите на съвременните технологии да разпространяват знания сред населението на България. И какъв по-хубав повод за това от най-българския празник 24 май. COVID-19 затвори училища, културни институции. Така основният начин за нови знания се оказа интернет-пространството. Много хора останаха затворени по домовете си, а някои в малки населени места бяха откъснати от света пък заради други метеорологични обстоятелства. Технологиите могат да подпомогнат процесите по доставка на различни консумативи материали, не само книжнина. Мислим, че можем да бъдем доста полезни. Читателят дава заявка за доставка на книги или учебни материали. Съответно, от читалището могат да ги изпратят. Дронът е снабден със специална кутия за транспортиране, която е водонепроницаема. Колкото по-голямо е теглото на продукти, които се пренасят в случая на книги, полетното време на дрона, съответно разстоянието на пренасене, намаляват. Но в случая това, което може да направим, до 2-3-4 книги могат да се транспортират до 15 км разстояние. Над 7000 книги и библиотечни документи се съхраняват във фонда на читалищната библиотека в Костиево. Стараем се редовно да купуваме нови книги, защото това е нещото, което привлича хората към нас. За да задоволят желанията на малки и големи, от читалището разчитат както на собствени средства, така и на дарители. 2 години подред получаваме средства от Министерство на културата по програмата Библиотеките съвременни центрове на четене и информираност. През последните 2 години сме закупили книги общо за над 4000 лева. Една от постоянните читателки е Лилия Богоева. На 15 дена 2 нови книги изчитам. Аз имам впечатление, че по-малко се чете художествената литература. Информацията идва вече много по-лесно от телевизия, от други неща, които са технически, и някакси малките деца като че ли нямат навика да четат. Това се отишава. От Университета по библиотекознание и информационни технологии обещават, че този полет в навечерието на 24 май ще бъде последван и от много други. За целта ще кандидатстват по европейски проект, за да осигурят необходимите средства. А чисто исторически, назад във времето читалищата са били мястото, където се е пазила и духовността, и книжовността. За съжаление обаче в последно време немалко читалища у нас затвориха. Сега един такъв пример. Читалището в Пернишкото село Кладница е затворено, а причината е, че не отговаря на противопожарните изисквания. Жителите на селото търсят начини отново да възобновят дейността му, но повече ще научим сега от Софи Цветкова. Добро утро!
Добро утро, Хриси. Намираме се пред читалището в село Кладница, където всъщност залата, която ансамбъл Кладница използва да тренира, е затворена, тъй като, както и ти каза, не отговаря на противопожарните изисквания. Сега повече ще ни разкаже председателят на ансамбъла Симеон Симеонов. Добро утро. Добро утро и честит празник. Честит празник и на вас. От кога всъщност залата е затворена? Залата е затворена от близо 20 години. Не отговаря на европейските изисквания за ползване, за подготовка, за изяви, за каквото ще де. Какво точно ви казват? Какво трябва да се ремонтира? Ами от близо 4-5 години тук пожарната ни е предупредила, че трябва да не я ползваме, защото не отговаря. Трябва да има някакви по техните стандарти изисквания, за да не стане някаква беля. Трябва да се импрегнира залата, т.е. стените, седалките трябва да се импрегнират, така че да отговарят на противопожарните. Инсталацията трябва да се смени. Вие всъщност сега как се случват подготовките за вашите изпълнения? Еми ето, то личи как. Да, тук отпред има. Отпред и благодарение на времето, което е хубаво, може да правим изяви да тренираме, иначе няма къде. При нас е и кмета на село Кладница, Васил Мирчев. Добро утро и честит празник. Добро утро, честит празник на вас и на вашите зрители. Сега разбираме, че ансамбълът търси начини да събере средства, за да възобнови дейността на залата. Ами да, за съжаление, ние сме най-големият ансамбъл в Пернишка област. Той надхвърля може би над 70 човека. Няколко пъти ние сме пускали докладни до община Перник. Сумата, която е необходима за ремонт и импрегнация на читалището от порядъка на 50 000 лева. Както виждате, всички тук са се събрали отвънка. За съжаление, този великолепен ансамбъл, който прославя не само Кладница, той прославя и цял Перник в цяла България, не може да използва залата, която е затворена, за съжаление. Затова ние апелираме и към община Перник, и към други институции да ни помогнат, защото в тези времена, културата, това е една от най-важните неща, за да съхраним нашите бити традиция. Кладница е едно голямо село. Този ансамбъл прославя, както казах, Кладница и Перник. Ние имаме един великолепен фестивал, който провеждаме всяка година. Фестивалът е с международно значение и, за съжаление, както се вижда, никой не ни обръща внимание на това нещо. Пускаме си докладните, не ни се дават средства. Аз мисля, че културата в тия времена наистина е най-важна нещо. Може без улици, може без други неща, но без читалище, без училище, едно село просто няма да го има. Затова аз апелирам и към кмета на община Перник. Тук сме пуснали докладните. Да бъде отпусната тая сума, за да може да бъде отворен салона на читалището, за да може да го използваме ние. Добре, и сега ансамбъл Кладница ни е подготвил и нещо специално и по повод 24 май, така че нека да видим.
И така, с добро настроение ни заредиха от рано сутринта в Кладница. Така започва деня там. Надяваме се и през целия ден, истина 24 май, това настроение да владее жителите на това пернишко село. Да съберем 2021 нови книги за библиотеките у нас. Така се казва кампанията по повод 24 май на Сдружение за градски читални. Инициативата стартира в навечерието на празника. Къде в столицата може да се включите в нея и колко са събраните до този момент заглавия, ще разберем сега от Кристиян Гаров. Добро утро, Кристи, честит празник! Добро утро, Христи, и честит празник и на теб, честит празник и на всички българи в деня на светите братия Кирил и Методи, на азбуката, на българската азбука, просвета и култура. Честит празник отново на всички зрители на Българската национална телевизия. Какво е 24 май, ако не говорим за книги, библиотеки и книжовност и за една страхотна инициатива тук в читалнията в градската градина в столицата? Целта е да се обновят всички фондове на библиотеките у нас, но повече за инициативата ще ни разкаже сега Адриан Петков. Доброто и честит празник! Доброто и честит празник на вас и нашите зрители. Да, това е действително поредната четвърта инициатива на Сдружение за град. Да кажем, че кампанията стартира през уикенда. Разбира се, да. Кампанията стартира през уикенда. Не официално. На днешната дата поставяме официалното начало. Както казах, това е четвъртата поредна кампания за набиране на книги за българските библиотеки. За тези два дни, кажете ни, колко книги събрахте? Виждаме тези два кашона. Тези два кашона, това са около 142, т.е. точно 142 книги. Това са първите няколко дарения, които са направени по време на уикенда. Какви са жанровете, от които хората могат да доставят тук в читалнията? Ами, значи, жанровете са по избор на нашите читатели, на тези, които искат да дарят. Разбира се, предпочитаме книгите да са по-нови. Сега ще кажа защо е това условие, защото книгите, които разполагат библиотеките в България, в така най-честия случай, за съжаление, са доста стари и не отговарят на потребностите на техните читатели. Затова това, което предпочитаме да получаваме, за да успеем да дарим на колегите, са нова съвременна детска и тинейджерска литература, нова съвременна преводна и българска литература. Не приемаме учебници, техническа литература и по-стари издания, както издания, които са в лошо състояние, защото просто няма къде да ги дарим. Кои са жанровете, които липсват по рафтовете в българските библиотеки у нас? Ами ако съдим от заявките на колегите библиотекари, най-вече качествена детска и тинейджерска литература, защото така една от най-популярните мантри, която всички сме чували, е, че хората не четат. Ами не, всъщност всички хора четат, стига да имат достъп до качествена литература и такава, която им е интересна. Това е поредна кампания. През последната, която беше, ако не греша, поправете ме, 2019-та, колко успяхте да съберете като заглавия и доколко библиотеки стигнаха? Така, значи, да, действително, това е четвъртата кампания, вече няколко пъти казах. По принцип, ние започваме кампаниите в началото на годината, тази година, нали, за новата година. Сега, понеже поради различни съображения, нали, коронавирус и така нататък, отложихме сега малко началото, но за миналата година, преди пандемията да започне, нали, но и след като тя започна, когато вече имахме възможност за това, идеята беше да се съберат 2020 книги, събрахме малко повече от 6000 книги, като до сега, всъщност за тези 4 години, в които така правим тези дарения, сме събрали около 28 000 книги, 27 600, например, в нашия сайт може да се види, има такъв пълен файл, по който къде какво сме дарявали. Описано, дарявали сме на всички регионални библиотеки, на всички общински библиотеки, на голяма част от читалищните библиотеки в София, разбира се, на столична библиотека, училищни библиотеки въобще. Тук бързам да, как да кажа, да приканя нашите слушатели и зрители в момента. Всеки, който би искал да получи дарение от нас, нека да се свърже с имейл, например, на читалнията Маймунско
info@gmail.com или в нашата Facebook страница Сдружение за градски читални. Нека да дадат своите заявки. За всеки го ще бъде намерено по нещо. Нали, да изпратим, да зарадваме така, четящите хора в различни малки населени места или големи, да. На финал, само съвсем кратко, да кажем, че имате и подарък към всички желащи да се включат в кампанията. Какъв е той? Точно така. Това е тази карта. Това е библиотечна карта от читалнията. Тя е безсрочна и с нея може да се взимат до 3 книги за 20 дни, като всеки, който дари такива книги, ще получи карта за библиотеката. Благодаря ви за това участие. Страхотна инициатива. Всички желащи да се включат в кампанията могат да го направят всеки ден от 10 до 20 часа тук в читалнията в градската градина в столицата. Благодаря ти, Крис. Наистина много добра инициатива за всички нас, които имаме книги, които вече сме прочели. Защо не да ги дадем някой друг, за да ги прочетат също така. Сега кратко прекъсване за реклама. Останете с нас, защото тепърво ще ви разказваме още интересни истории. Здравейте, уважаеми зрители, честит празник на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. В празничния ден ще ви разкажем за най-четящото дете на Благоевград. Това е четвъртокласничката Мария, която за последната година е прочела над 150 книги от библиотеката в града. След дни на Мария предстои да представи пред публика и своята първа авторска книга. Мария не брои книгите, които е прочела. Разказва ни, че четенето е едно от любимите й занимания. Затова и всяка седмица заема нова книга от регионалната библиотека в Благоевград. На мен почти всички книги, които съм прочела, много ми харесват. Нямам любима книга. В момента чета поредицата Пърси Джаксън и Боговете на Олимп. Нашата Мария си е нашата Мария, най-четящото дете. Всичко знае кой къде се намира. Забелязва, когато правим някакви промени и знае на всяка една книжка мястото. Изключително любознателна. Почти всичко е изчела. Тя ни е така стимул да зареждаме нови книжки и да търсиме нещо ново, като дойде да има с какво да я зарадваме. И на мене даже ми е много странно, когато тя учи и каже да си почини, и тя взима книжката и продължава да чете. И аз си казвам, нали, трябва да си почиваш. Мамо, аз така си почивам. И на мене ми е много чудно как така може да почива едно дете, след като е чело толкова много и така да иска да си почива. От близо две години четвъртокласничката пише и своя собствена книга. И просто един ден се замислих как хората стават писатели и попитах мама дали мога да стана и аз писателка. Мама каза, че може и започнах да се опитвам да пиша. Но някой път както учи и ми казва, мамо, пиши ми се. И аз събирам от бюрото учебниците, оставам и тетрадката, моливчето, гумичката и тя започва да пише. Тя се променя, тя става съвсем друг човек, усмихната, просто си има вдъхновение и си пише. Първата си книжка Мария е посветила на животните. В нея тя разказва смешни случки, тъжни моменти и весели преживявания на три котета и едно куче. Отиват на различни места, често пътешестват. Послушни ли са през цялото време? Ами... не винаги. В повечето случаи правят пакости. Историите на Мими, Йоши, Лиза и Моби ще бъдат отпечатани съвсем скоро и ще бъдат представени от Мария първо в регионалната библиотека в Благоевград. Сега ще ви срещнем с един арменец, който живее от 27 години в България, но не е български гражданин. Той е създателят на уникалния паметник на кирилицата в Плиска. Той е Карен Алексанян. Разказахме ви за него преди няколко седмици, защото инициативен комитет поиска той да получи българско гражданство. Нивелина Нягова сега отново ще ни срещне с него. Добро утро и честит празник! Добро утро и честит празник! Гордост, това е чувството, което трябва да изпитва всеки един българин днес, защото имаме своя собствена азбука. Кирилицата присъства в 70 езика и се ползва от близо 300 милиона души в целия свят, като две трети от тях са тук в Европа. За силата на буквите ще си говорим сега и за един арменец, който, както и ти каза, създаде двора на кирилицата тук в град Плиска, където се намираме и ние. Добро утро!
Кажи ни, как попадна ти в България? Защо реши да дойдеш в България? Случайно ли беше или беше избор? Случайно беше. Съвсем случайно? Да. Добре, а двора на кирилицата, защо реши да го правиш? Смятам, че не е важно защо съм го направил, а по-важно е, че съм го направил. В България, в Първопрестолна Плиска, мястото, където 685 година свети цар Борис Покръстител български посрещна учениците на Кирил и Методий, Климент Наоми Ангелари, където те по негова зарока почнаха да преработват от глаголица в съвременната форма на кирилица. Добре, но ти си арменец. Вие имате своя собствена азбука. Защо реши да дадеш такава почет на кирилица? Но сигурно от Господ. Добре, сега обаче има един проблем. Ти искаш да вземеш българско гражданство, обаче това не се случва. Защо е така? Аз не съм подавал документи. Мен ми предложиха инициативен комитет и инициативна група. Добре. Искра Иванова е другия наш събеседник, която всъщност се занимава точно с това да съдейства на Карен да вземе българско гражданство. Какво е направено до момента? Добро утро и честит празник. За мен е чест, че включването днес е в вашата телевизия, точно от двора на кирилицата. Какво е направено? Входирана е петиция, която е подкрепена от 12 000 граждани, които искат Карен да бъде български гражданин, защото той заслужава повече от всеки друг. Добре, да си поговорим малко за силата на буквите. Да си поговорим. Добре. Силата на буквите, това е нещо свещено. Енергията, която носи всяка една буква и дума, изразява най-съкровените чувства. И самият факт, че Карен е създал всичко това, вие виждате буквите как ни гледат и как въздействат лично на мен. Да, как да ви кажа, винаги когато стъпя тук, имам чувството, че съм на свещена земя и се прекланям и съм горда, че съм българка. Добре, тук ще има и официална програма, както винаги. Какво ще се случи на днешния 24 май? Официалната програма каква е? Официалната програма ще стартира в 14:00. Поканили сме посланици от държави от кирилическия свят, които са взели азбуката от България. Посланниците ще им връчваме огъня на знанието, ще има тържествен молебен и разбира се музикални изпълнения. Първо ще стани народи възродени. Разбира се, за къде без химна на азбуката. А каква ще бъде празничната програма тук в двора на кирилицата? Празничната програма ще бъде динамична и в нея ще се включат много талантливи деца, които са лауреати на Международен младежки фестивал Славянски звън, на който аз съм председател. Ще има танци, песни и ще подхранваме българското самочувствие и самосъзнание, защото ние трябва да се гордеем, че имаме азбука, кирилица, защото ако тази кирилица я нямаше, нашия дух, изобщо българската култура нямаше да съществува. Добре, обаче живеем в един съвременен свят, в който ползваме много чуждици. Колко е важно да опазим чистотата на български език? Изключително важно е. Изключително важно е да се пази българския език, кирилицата. И аз искам да призова нашите управници, защото все пак ние се намираме на тая свещена земя, откъдето е тръгнало всичко. Кирилицата е създадена тук. Защо всички тържества и чествания не стартират от тук и да стане традиция? Това е моят въпрос. Защото по този начин, вие знаете, тук идват постоянно деца, докосват се до това изкуство и до тази, как да кажа, Карен това го е създал със свещена промисъл. То се вижда. То е страшно словото. Пазител е и просто децата, изобщо българина има нужда от това да му се подхранва самочувствието и родолюбието. Добре, а в колко започва програмата? Посланиците са в 14 часа. Преди това? Не, след това, естествено, да. След това? Да. Само да ни кажете децата как се чувстват, когато дойдат тук в двора на буквите. Възхитени са, защото в това динамично ежедневие някак си да си визуализираш всичко това, да видиш как изглеждат учениците на Кирил и Методий, как изглеждал княз Борис. Изобщо всичко по някакъв начин те са като в приказка. Все едно попадат в друго време измерение, в машината на времето. Което пък респективно ги кара да, как да кажа, това е урок по родолюбие и ги кара да се интересуват от история
И така, затова ви призоваваме, нека да идват все по-често тук и да се допомнят. Да помнят. Добре, благодаря ви много. Разбрахте, в двора на Кирилицата в 14 часа стартира празничната програма в чест на нашата азбука, 24 май, нашия празник, с който ние трябва да се гордеем. И призива към всички вас от един арменец е да пазим чистотата на български език. Благодаря ти, Невелина. Благодарим и още веднъж на Карен Алексанян, и, както казахме, човек, който не е от България, но пък с едно родолюбиво дело показва как трябва да пазим и историята, и културата, и духовността си. Така че продължаваме да следим дали той скоро ще получи българско гражданство. Какво и как празнуваме днес? Продължаваме този разговор вече в студиото. Имаме или поводи да се гордеем с какво? Това ли е най-българският празник всъщност? Тук са вече доцент Георги Лозанов. Добро утро. Добро. Здравейте. Доцент Надежда Стелянова и преводача Анжела Родел. Здравейте и на вас. Добро утро и честит празник. Честит празник. Тази година за първи път празнуваме българската азбука, просвета и книжовност. Не, ето обърках. Българската азбука, просвета и култура и славянска книжовност. Така се казва вече днешния 24 май. И за тази промяна на името, какво се промени всъщност? Промени ли се нещо? Делов на Кирил и Методий е толкова всеобхватно, че промяната в едно наименование няма как да го промени. Ние казахме и знаем, че това е един от най-българските празници. Искам да ви кажа, че той не е само български празник. За мое учудване съвсем наскоро разбрах, че официален празник, национален празник на Кирил и Методий има и в Чехия и Словакия, което в никакъв случай не прави нашия празник по-малко значим. Празнуваме това, което сме в момента, и това не е клише. Ако не беше азбуката на Кирил и Методий, ако техните ученици не бяха осъществили просветното си дело, превода на богослужебните книги, ние понякога не си даваме сметка, че това не е само празник на българската писменост и култура. Това е отбелязване на едно наистина цивилизационно събитие. Ако богослужебните книги не бяха преведени на славянски език, ако славяните нямаха достъп до тези християнски книги, знаете, че когато една религия е на сила наложена, не можем да прогнозираме, но много е вероятно България да не беше християнска държава, развитието ни изобщо да бъде по съвсем други коловози и хоризонти. Така че важно е, хубаво е, това е светъл празник. Но доцент Лозанов, ние на същата висота на това велико дело ли сме, наследниците? Ами да, какво ни е на нас? Питам. Защо непрестанно се подценяваме спрямо някакво минало, което също има своите съвременици, също има своите цели, също извършило важни неща. Аз не обичам тази ретроперспектива. Някакси като че всичко важно е назад, а пък нашия живот е пуст и безмислен. Той колкото повече така гледа на него, повече става такъв. Нека да видим днешните си писатели, днешните си хора на духа, и е излишно да някакси предварително да ги обричаме на това, че те не са значими. И 24 май е техен празник на днешните хора на духа. Независимо, че е по повод на едно велико културно дело, но то е всяка година се случва наново, тъкмо с тези хора и заради тези хора. За да чуем тяхния глас на този ден, за да им се зарадваме. И на мен много ми се иска 24 май. Разбира се, че е хубаво всяка година да припомняме делото на светите братя. А и какво да го припомняме, едва ли това е, за някого е ново и изненадващо. Той е в съзнанието ни в идентичността ни. Но е много хубаво на този ден да си припомняме днешните си писатели и творци. Да се обръщаме към тях. И много да ми се радваме, много да ги пазим. Скоро. Много повече от чистотата на български език, аман с тая чистота да ви кажа. Не е важно да езика да е чист, ами да е смислено това, което се казва на него. Този език ще оцелее, ако на него се казват важни неща, а не ако го пазим случайно, да не влязат през други култури и през други значения някакви думи.
смисъла на това, което казвам, и грамотността. След малко ще започнем и този разговор, защото той е важен. Но госпожа Родел, една чужденка, когато дойде тук в България, какво първо и прави впечатление в езика ни? Трудно ли се пише и говори на български? Еми аз, понеже учих руски език преди това нещо, и това беше просто някакъв подарък, че нямате падежи, но вашата глаголна система от другата страна е много сложна, така че всеки език има своите предизвикателства, абсолютно, да. А ние като казваме сега, че празнуваме и празника на буквите, вие имате ли си любим? Имахте ли си любима буква? Естествено, Ж, Анджела съм аз, аз го мисля, че за моята буква, да. А когато език ли е български, как се превежда български език? Еми, доста трудно, понеже да, има отгледаност към самия език, някакви разлики, но също и тия исторически слоеве, които са в вашата култура, вашата история, който дори нещо доста съвременно като социализма. Ние нямаме такъв тип памет, нали, в английски, поне американски английски, и доста такива реали трудно се превеждат, но това е и предизвикателство и интересното за мен е да опитвам се по някакъв начин тези неща да живеят и на английски. Доцент Лозанов каза да помислим и да се обърнем към съвременните си автори, писатели и хората на словото днес. Вие сте една от най-награждаваните преводачки всъщност на съвременна българска литература. Как подбирате книгите, които искате да преведете? Еми, аз като чета една книга, трябва някакси да резонира с мен. Има страшно много хубави книги, но аз ако не чувам веднага как трябва да звучи тази книга на английски, аз не съм преводач за тази книга. Това не означава, че не е хубава книга, но просто един авторски глас трябва някакси да резонира в мен и след това знам, че аз мога да превеждам тази книга. Казахме преди малко и затова и попитах дали имаме богат език или не. Доцент Стелянова, с колко думи боравим в речника си? Съвременните българи. А тук такава уравниловка няма. Всеки борави с различен брой думи и не мога да не се съглася с доцент Лозанов, който каза, че ако използваме актуалната лексика, няма нужда да дезинфекцираме езика си. Чуждите думи не са заплаха за нашия език. Вече обаче зависи от всеки един от нас съзнателния избор дали ще се възползваме от богатството, многослойността на родния език, който ни предлага, защото като че ли в последно време трябва да положим някакви усилия, за да говорим добре и богато на родния си език. Тоест, богатството на изказа зависи от личното желание и езиковата култура на всеки един човек. И това, че в речта на даден човек присъстват думи от международната лексика, английски думи, това не го прави по-малко културен, по-малко езиково богат. А диалектите? Много е странно това отношение към езика и диалектите в частност. Това, че те са по някакъв начин застрашени и че ние като някакви войни трябва с щитове и мечове да заставаме някаква фронтова линия и да ги защитаваме. Езика има свой живот и един език или диалект съществуват и ще съществуват до тогава, докато има нужда от тях. Тоест, докато има хора, които ги говорят и не с цел да се изразяват, да кажем, витиевато, литературно, образно, а докато ги използват за комуникация, докато един човек иска да каже нещо на друг човек. Така че диалектите ще ги има до тогава, до когато има хора, които ги използват. Но публичното говорене, колко е важно да се съобразяват хората, които имат трибуна, някаква трибуна, с това какво и как говоря до тази зала? Диалектите са хубаво нещо, но са работа за вкъщи. Публично трябва да се говори на книжовен български език. И никакви диалекти, никакви вулгаризми, никакви отклонения не могат да бъдат оправдани в границите на публична реч. Аз напоследък виждам такава тенденция. Някакси обикновено става дума за политическото говорене. Политиците да си позволяват да се сближават с народа, излизайки извън книжовната норма. Това, да. Това е по-скоро снижаване на интелектуалното ниво на диалога с хората, отколкото приближаване до тях. И много ми се иска да дойде най-после една политическа гарнитура, която да говори на книжовен език, която да влезе в един политически език, който има свои правила и свой начин на комуникация. Той е тип комуникативен инструмент. Езиците са различни. Журналистически език е един, научен език е друг, политически е трети език. В България в момента няма
политически социолект, така да кажа, политически език, който да кажа, ето това е езика, на който говорят българските политици, и това да ги прави интелектуално разпознаваема среда. Те не са такава среда и то проистича именно от това. Когато говорим за силата на словото, може ли да се каже, че българският език някак си звучи по-локално? Ето, вие сте американка. Навсякъде може да ви разберат хората. Където да отидат английският език? Как българите могат да бъдат разбрани? Как се разбират? Еми, според мен, българите, вие сте изключително така интелигентни, образовани хора. Българите, аз съм абсолютно изумена колко млади хора говорят не само английски, ама немски, френски. Просто това е част от вашата култура, това учене на другите езици, което според мен няма лошо да стига хората да отдадат и така енергия и усилие на български език също. Но според мен, вие сте изключително космополитни като хора и винаги сте били, така че аз лично не се притеснявам за българите в света да се комуникират така ефикасно. Като това е висока и доста пожелателна оценка. Защо не? Да, защо не? Да. Някак като говорим за тази сила, за тази свобода, доцент Лозанов, какво значи свобода на словото? Вижте, свобода на словото, ако не патетизираме много това понятие, каквато склонност има, се разбира нещо просто хората да говорят това, което искат да кажат, а не което някой друг им казва да кажат. Това е особено важно за медиите. Ако се замислим процентно, пряко път съм си поставил този въпрос, процентно това, което върви през медиите, колко е авторско, резултат на авторска воля, на воля за реч, ако искате. Това искаш точно да съобщиш. И колко е резултат на една или друга конюнктура или дори на пряк натиск да го кажеш. И колко е процентно? Ами според мен поне 50% не е израз на свобода на словото. Доцент Стелянова, защо... Тъжно ли ви се видя? Много тъжно ми се видя. Да, към следващия въпрос. Но ще се върнем към него. Не го избягвам. Но за да включим доцент Стелянова, понеже като говорим за публичното говорене и за журналистическия език, някакси свободата на словото само журналистите ли трябва да я бранят? Защо винаги се разбират журналистите? Журналистите имат привилегированото положение да говорят на максимално широка и разнообразна аудитория. За това, като че ли всички се вторачват и гледат под лупа журналистическата и политическата реч. Защото няма какво да се лъжем ние езиковедите, колкото и предписания да даваме, дори да учим студентите си в аудиториите, как трябва да се говори публично, какъв е етикетът на публичното общуване. Моделът, който достига до всеки един, е именно от страна на журналистическото говорене и политическото говорене. Абсолютно съм съгласна отново с това, което каза доцент Лозанов. Ние нямаме добър пример за публично говорене от страна на политиците, но все пак журналистите и не само са призвани, а и в традицията си са доказали, че могат да задават такива стандарти. И само в скоби също искам да кажа, особено на 24 май, като че ли обществото има една склонност за обвинително размахване на пръст към хората, че те не четат. И затова езикът и изказът им е беден. Не е вярно. Хората четат, зависи какво четат. Ние непрекъснато сме на мобилните си устройства и наистина непрекъснато четем някаква информация. Затова е много важна журналистическата реч, било в писмен или устен вид. Затова е важно как е изграден един журналистически текст, какъв език, каква информация поднася, дори ако искате и грамотно написания текст. Със съжаление мога да кажа, че и то твърдо стоя на това мнение и с тъга го споделям, че няма новинарски сайт, в който аз да отворя и да една поне новина да е написана грамотно. Винаги има по някоя грешка, може и да е минимална. И оттам нататък обвиняваме хората, че не пишат грамотно, няма как да се изразяват. Оказва се, че ни липсва добрия стандарт, добрия пример. Рядко вече хората посягат към художествена литература, може би, но всеки чете медийни текстове. Като казахме за медийната грамотност, как се пише, за това темата да го има или го няма, журналистическото образование също е една от любимите ми, доцент Лозанов. Може би вие имате своето мнение. Трябва да го има журналистическото образование, разбира се. Трябва дори да има политическо образование. Ние смятаме, че политиците само възникват.
Това също не е сигурно, хайде най-малко да кажа така, и не е зле да има територии, на които, когато влезеш в тази сфера, да може да се обучиш, да може да намериш, включително да се научиш да говориш политически език, като един различен социален тип говорене и така нататък. Но аз искам, понеже виждам, че времето свършва, да кажа една, връщайки се към началото, да не забравяме действително, че днес е религиозен празник. Защото, разбира се, заради това, че по този начин ние се интегрираме към християнството, но не само заради това. Бог е дума. Християнският Бог е слово. Ние благодарение на думите имаме Бог. И затова, когато празнуваме думите, празнуваме Бога. И е хубаво да сме наясно, че за това измерение на празника, което му дава особена значимост. Той действително е най-хубавият празник и най-близко до Бога в този смисъл. Хубаво да се сещам за това през цялата година, обаче не само на 24 май, въпреки че е повод все пак да се поговорим. Госпожо Родел, като говорихме сега как се пише, как говорят от парламентарната трибуна, включително на вас, какво ви прави впечатление? Има ли моменти, в които наистина не разбирате защо и как се говори така? Да, естествено, но това не е само българско. Мисля, че всяко общество вече, нали, да вземем американския пример, и нашите политици вече смесват регистри, използват един тип език, който според мен е, може би не е най-подходящо за политическата реч. И може би това е от бързината, които са развили различни технологически канали, например интернет, YouTube, такива неща. И хора вече смесват леко. И аз преподавам превод, нали, в Софийския университет, и аз усещам, че мои студенти, това им е най-трудното. Какъв е подходящия регистър за един тип текст? Този герой как трябва да говори на английски, например? И това, според мен, може би от бързината, от толкова много информация, която сега идва към нас, и много трудно човек отсейва кога трябва да използва какъв тип език. Като че ли на 24 май всичко се върти около националното самочувствие, за това, че ние сме дали нещо и то не е малко на света, ако трябва да перефразирам. Според вас има ли повод наистина да се гордаем с нещо, или това е излишно помпане на самочувствие? Не, естествено, това е страхотен празник. Аз не знам за друга нация да има празник за азбуката. Това за мен е нещо изключително ценно и хубаво, че българите вие сте разбрали колко е важно език, азбуката за душевността на вашата култура. Така че честит празник на всички българи днес. Какво означава да сме грамотни и това да бъде финал, доцент Столянова? Да сме грамотни означава съзнателно да избираме да използваме родния език тогава, когато има значение, и ако мога така да направя един финал, една пуанта на нашия разговор, наистина от библейският цитат в началото бе словото, нека да стигнем и до цитата на нашия класик «Обичам те, българска реч». Благодаря ви много за този разговор. Беше удоволствие. Надявам се, че сме дали отговори, но и тема за размисъл на нашите зрители в това ранно утро. Следват новините с Румен Йовчев. Останете с нас. Добро утро и честит празник, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Търсим отговори на много въпроси в днешното предаване. Сега на един от най-важните е къде и как е написана азбуката. Екип на БНТ тръгна на проучвателна експедиция по следите на солнските братия в търсене на Полихрон. Така се казва и филма «В търсене на Полихрон», който ще видите в поредицата за документалистика в сряда. Полихрон именно е манастира, в който Кирил Методий се осамотяват с важната мисия да напишат азбуката и да преведат богослужебните книги. Или поне една от хипотезите именно тази. За това как и защо и къде е била написана нашата азбука, ще говорим в следващите минути. С доцент Русина Костова, специалист по средновековна българска византийска археология, която ще включим наживо в нашия ефир. Доцент Георги Николов е в студиото, специалист по средновековна история на България. Здравейте, добро утро и честит празник. Честит празник. И Мария Чернева, автора на филма. Здравей, Мария, добро утро. Честит празник. Честит празник. Нека да видим само малка част сега от филма.
Пътуването ни към Полихрон едва започва, но по пътя до там сме тръгнали отдавна. Това е най-важният период, свързан с азбуката. Преди да потърсим манастира, трябваше да стигнем до идеята за него. Това е един спор, който се води няколко стотин години вече. Знаем, че тук е имало стена, имало даже и колони. Не е само за мястото, но и за причините светите братя да се осамотят там и да напишат нашата азбука. Сряда, 21 часа, в кадър. Един от въпросите е обвит в мистика. Къде е Полихрон Мария намерили манастира? Ти сега искаш да ти кажа края, няма разбира да е интересно. Не, няма да ти кажа убиеца. Но все пак ще ти кажа, че нашата експедиция може да се каже, че е успешна. Тоест това, което искахме да намерим, намерихме нещо, намерихме останки, но дали са на Полихрон. Това се надявам учените да имат възможност след време да кажат. Всъщност това е и така целта ми. Тъй като всичко около делото или по-голямата част от, около делото на Кирил и Методи почива на много откъслични, несигурни извори, освен това са твърде много хипотезите там. Когато изворите така приключат, може би трябва вече да започне да говори археологията. Има какво да допълни археологията, особено в когато има и податки, че такова място съществува, си заслужава да се направи едно проучване. Това се опитвам да направя и във филма, да видим доколко тази хипотеза за Полихрон тежи. Какво така е, какво е значението, смисъла на този период Полихрон. И в това пък пътуване ми помагат също учени, доцент Николов, доцент Костова са едни от тях. Доцент Николов, защо има толкова така останали без отговор във времето въпрос, свързан с Полихрон? Между другото, Мария каза периода Полихрон. Какво означава това? Всъщност, това е една голяма манастирска обител, която съществува още от раннохристиянския период. Там редица отшелници са намерили място за осамотение и в последствие са възникнали много манастири по подобие на Света гора, но те не са така администрирани, както е на Света гора. И тези манастири са продължили да съществуват и във времето на Кирил и Методи, за което говорим. Между другото, трябва да се каже, че това е едно прекрасно място за живеене от гледна точка на климата, от гледна точка на плодородието на тази земя. И сега в Турция това се смята за един от най-хубавите райони. И това е причината, вероятно, има комплекс от причини да се осамотят тези двама братя със своите ученици там, да имат спокойствието да работят и същевременно да могат да произведат това, за което са отишли. Но защо именно там, а не в Солун, в Константинопол? Защо там правят този манастир? Е направен този манастир и са го избрали там те да отидат? Още повече, че той предхожда Великоморавската мисия. Тук имаме едно такова противоречие, което и аз лично трябваше да реша. Трябва да кажем, че в тази част на Византийската империя тогава са живели много славяни. Това е малко неочаквано, може би, за нашите зрители, но в Мала Азия също са живели много славяни и имаме поне две свидетелства за масово преселение там. Едното се отнася към 762 година от българските земи. 208 хиляди славяни се поселват в този район. Причините не са много ясни, но изглежда неплодородните години, които са били тук, суша, глад е настъпил и това е накарало хората да се преместят, може би с византийска помощ.
Друг един такъв случай имаме още по-рано, през 688 година. Византийският император Юстиниан II напада куберовите българи, живеещи северно от Солун, и успява да плени около 30 000 души, които също са преселени в този регион. При това, забележете, става дума за солунски славяни. Езика, на който са говорили и Кирил и Методи, и не случайно в житията им се казва: избрахме ви вас, защото вие отлично знаете езика на солунските славяни. А Константинопол е един голям град. Солун е един голям град. Те са търсили усамотение и спокойствие. Доцент Костова, да включим и вас в разговора. Възможно ли е след толкова много години и след толкова много години, всъщност, които не е търсен отговор на въпроса къде е Полихрон, това някаква митология ли е, не е, или възможно ли е сега да се намери наистина точен източник? Как се ориентираме, къде точно да търсим? Първо, честит празник на всички, които имат така духа да го празнуват днес. Всички, които отварят прозореца на всеки българин към най-важното, към буквите и към знанието. Основания за търсене на манастира има достатъчно, не само според мен. Доста отдавна вече, може би, от наша гледна точка, в втората половина на 20 век, двама известни византолози, може би ни от най-добрите византолози със сигурност на втората половина на 20 век, професор Сирил Манго и професор Игор Шевченко, правят опит да в една дълга експедиция по Южния бряг на Мраморно море да локализират редица византийски манастирски обители и сред тях и Полихрон. Техният опит е основан на много задълбочено четене и тълкуване на всички писмени извори, които разкриват монашеските колонии в тази част на Византийската империя, включително и данните за Полихрон. И те изграждат една, мисля, добре обоснована хипотеза, която в крайна сметка стана изходна точка и на търсенето на вашата колега Мария Чернева. Като гледаме сега и кадрите, които Мария е заснела, ако приемем, че наистина това е мястото, защото аз продължавам да питам дали е намерено мястото, няма да ми каже естествено тя до края на този разговор, но ако това е мястото, има ли иманярски набези, какво видяхме там и какво ще видим там? Някой проявява ли интерес към това място вече? Това по-скоро е въпрос към Мария, защото тя имаше късмета да отиде на място и със сигурност ще покаже какво е видяла. Няма начин да не са проявили интерес и манярите толкова десетки години наред. Още повече, че самите току-що споменати професори, когато те посещават мястото, там е имало видими следи, най-вероятно от църковна постройка, от нейната мраморна вътрешна декорация, така че мястото е било привлекателно за иманярите. Със сигурност имало останки от някои от сградите. Какво се е случило с тях, ще видим във филма на Мария. Мария, ще ни открехнеш и малко тогава на този въпрос с вратичката. Да, аз чак се чуде как все пак е останало нещо, как все пак видяхме нещо. Пипнахме, докоснахме останки от преди, може би, повече от 1000 години. Но това е и така моята тревога и моята преса. Затова тръгнах и натам, на това пътешествие, за да се опитам да дам тежест на този период и на това място, за да може то да бъде проучено археологически, там да отидат изследователите, да кажат това ли е мястото, има ли някакви други останали следи. Със сигурност си мисля, че археологията може да каже, доцент Костова даже ме увери, че дори да има скрипториум и той може да бъде показан, видян, доказан. Вече има такива случаи, нали, доцент Костова? Да, има ли такива случаи, доцент Костова, и ще видим кратък откъс от филма. Да, има такива случаи. Хубавото е, че те са се случили в България.
защото археологически идентифициран скрипторий на територията на Византийската империя няма. Има много ясни писмени така, сведения къде е имало скриптории в Византийската империя, в кои манастири, но те реално не са открити. Тук, благодарение на изключителната посветеност на манастирската археология на няколко поколения български археолози, сред които ще спомена професор Поп Константинов, професор Тотю Тотев, доцент Павел Георгиев, бяха проучени няколко манастири, както в столиците Плиска и Преслав, така и извън тях, с скриптории. Абсолютно доказани, те бяха приети в европейската наука от европейските специалисти и винаги са предизвиквали точно интерес заради това, че са най-ранните запазени примери за скриптории, създадени по византийски образец. Ще продължи нашия разговор. Нека да ви има кратък откъс от филма. Да, това исках да предложа да все пак с оговорката, че филма не е готов. Това е много сурово парче. Да ме извините за така не особеното добро качество, но все пак да ви дам представа как изглеждаше нашето търсене. То прилича малко на теренното търсене на една истинска археологическа експедиция, но все пак си е журналистическо търсене. Да видим. Според тяхната карта, Мегас Агрос се намира в Куршунлу, малко селище или вилна зона на брега. Уста през зимата оживява през лятото. Все пак откриваме местен човек, който познава района. Исмаил не е чувал името, но ни води на мястото в Куршунлу, което наричат манастира. Научаваме историята с помощта на Бюлент. Ама, хайчар си бар. Тук имаше и колони, стената продължаваше до среща, обаче както виждате сега тук е срутена, има останки от срутената стена. Това е основната част, по наше мислене и виждане, това е практически предната част на манастира. Да, да, знаем, че е манастир, от това ще бъде останал с това име, се назовава тази местност. Това, че е бил манастир. Даже аз като от дете си спомням, имаше един голям камък тук наблизо някъде с изображение на змия, много голям, но просто от иманярите го разчупиха и всичко се разнесе на някъде. Знаете ли как се казва от този манастир? Това се ползва като, казва се манастир, казва се като учебно заведение, религиозно учебно заведение, където са обучавали монахини. Ама една бинилдарин гечко. Хорските приказки казват, че е над 1000 години. Стената подсказва къде е самия манастир. И действително отгоре намираме много останки. Вероятно от църквата. Ето, виждате една колона, която се използва в строителството на тази къща. Нашите предци, бащи, дядовци, използвали тези материали като строителни материали. Такава е съдбата на повечето стари сгради. Следващите поколения използват готовите им камъни, за да построят своите къщи. И нищо чудно камъните и клоните от тази порута на стопанска постройка да са втора, дори трета ръка преизползвани. А според разказа на Исмаил, тук до неодавна са се виждали и основите на манастира. Ето, виждате в тази земя, където е обрасло храсти, вече е с един човешки ръст. Отдолу има такива развалени руини от останките на манастира. Искам да ви кажа нещо, тук при някои разкопки при строителството се натъкват на много повече такива старинни камъни и колони. Да се опитаме ли да го обърнем? Но защо ще го обръщаш? Ами той се опита, може да има някакъв надпис. Няма нищо. От години насам тук виждаме много руини, останки, колони от манастира, уработени камъни, камъни с орнаменти. Но виждате, сега в момента има голяма растителност, която е покрила всичко това. Тази история е скрита, лежи сега в момента тук. Мястото на Мегас Агрос е особено вълнуващо. В житието на Теофан изповедник е оказано, че Полихрон се намира на 6 мили или 6 км от него. Житиеписъцът обаче е пропуснал да уточни на запад или на изток.
Много малък откъс, но повече в сряда. Това до... от правната ни точка, от правната точка и на двамата визентолози, за които казах, че следвам техните улики, не е това манастира, но само да загадна какво правихме, какво означава нашата експедиция. По-важно е наистина да се види как този период тежи и наистина доколко е вероятна тази хипотеза. Периода Полихрон. Колко тежи? Всъщност, защо е важно да знаем повече за този период? Важно ли е за самото дело на братите? Важно е, защото това дело е един от феномените на културата на средновековна Европа. Появява се една нова писменост на един нов богослужебен език. Наистина, в спора с привържениците на триезичната догма, Константин Кирил философ привежда много аргументи, казва: дъжд не пада ли за всички ни? Слънце не грее ли еднакво за всички? И как вие не се срамувате да проповядвате само на три езика? Наистина това е един от феномените и българският народ, веднага искам да кажа това, е един от първите народи в средновековна Европа, който е имал богослужение на езика, на който говори. На разбираем за него език. В цяла Западна и Средна Европа проповедите са на латински език. Малцина са били образованите, които са разбирали това. Разбира се, за византийците, които са били гърци, също това е било достъпно. Но българите в зората на своята християнска епоха, края на 9 век, началото на 10 век, са могли да разбират Божието Слово. А за тях това е било много важно, защото в църквата не се проповядва толкова религия, а това е новия закон. Християнския закон. И това е било достъпно за тях. Те са разбрали за какво става дума. Подлагано ли е и тогава, през годините след това, на риск това дело? Защото ние говорим за мисия, говорим за дело, свято дело на братята. Какво коствало да остане това дело? Риска е бил голям. Тъй като след смъртта на Методий е имало гонение във Великоморавия, които са придружени с страхотни насилия. Убити са някои от учениците на Методий. Други са продадени в робство в Венеция. Книгите са били изгорени. Писмената са били изгорени. И най-накрая великоморавските власти и немците прогонват оцелелите и те се разделят на групи. Защото са знаели, че ако вървят заедно и нещо ги сполети, ще изчезне завинаги спомена за тази писменост. И една от тези групи, Климент, Науми и Ангелари, се насочила към Дунава и е стигнала българската крепост Белград. Оттам те са приети в Плиска от княз Борис I, който им е осигурил всички възможности и те са възобновили преводите. Те не са носили книги със себе си. Те буквално са били голи и боси. И тук, в България, славянската писменост е била спасена. Ако не беше това, ако не беше се случило това, може би само щяха да останат някакви далечни легенди и спомени и днес щяхме да пишем на друг език. Което е интересно, впрочем, че ние не, така и не разгърнахме, но във филма ще разберете проекта по Полихрон. Говорим за период, т.е. за нееднократно създаване на азбуката, т.е. мислене на Византийската империя в тази посока за собствените славяни, да го кажем, или за разширяване на влиянието на Византия чрез християнизацията на славяните, което не може да не мине през богослужебните книги. Но първоначално идеята е била тази азбука да се използва за местното население, местното славянско. Там обаче, за хората, които е направена тази азбука, тя не се използва. Защо не се използва вече легализирана, вече осветена азбуката в този район? В Мала Азия или в по-северните части? За Византия е било по-важно тези хора да бъдат християнизирани. Азбуката е била само едно от средствата. И всъщност тук е голямата роля на княз Борис I, който разбира силата на това слово,
И фактически се получава един феномен. В църквата влизат славяни, влизат и прабългари. И се проповядва на славянски език. Прабългарите разбират вече славянски. Те са принудени да го научат. И така се слива една общност, наречена българи, която се нарича българи, а говори на славянски език. Така че това е било оръжието и на Борис прямо Византия. Защото Византия първоначално е смятала, че след християнизацията, естествено, българите ще се влеят в империята и ще станат част от нея. А идеята на Борис е била държавническа. И затова това, което казах преди малко за спасението на тези ученици в България, че това е и спасението на славянската писменост. И тъкмо така един американски византолог от чешки произход, Франтишек Дворник, казва: България спаси славянската писменост. Това, което казвате, доцент Николов, дава и отговор на въпроса защо е българска азбука, защо ние се гордаем с това дело, защото около 24 май винаги се завъртаме около темата Република Северна Македония, Русия и така нататък. Прехвърчат едни и политически искри на тази тема. Мисля, че поне по този въпрос исторически би трябвало да няма спорове и заради всичко, което обяснихте току-що в предаването. И само скобата, защото сега наши зрители ще кажат: ние не пишем, не говорим на същата азбука, която са написали братята Кирил и Методий, а на техните ученици. Но това няма никакво значение в този контекст, който го казахте. Последна минутка, Мария. Няколко думи за екипа и отново кога ще гледаме филма. Да, имам чудесен, прекрасен екип. Оператор Анна Андреева, редактор Весела Смилец, режисьор и режисьор по монтажа Арахо Гасян. В момента много усилено се трудим, както разбрахте. Сряда е денят, сряда вечерта. Просто използвахме последния възможен ден, в който можеше да посетим Турция след падането на локдауна. Така че сряда ще е деня на този филм от 21 часа. Не го пропускайте. Благодаря много, че бяхте мои гости в днешното предаване. Аз ще гледаме с интерес филма, защото вярвам, че подобно нещо, поне нашите зрители със сигурност не са виждали. И още нещо интересно сега ще ви разкажем, уважаеми зрители. Екземпляри от 6 издания на Рибния буквар на доктор Петър Берон се съхраняват в музея на Възраждането във Варна. Сред тях може да бъде видяно и първото от 1824 година. На 24 май се връщаме назад във времето, за да си припомним интересни факти за Рибния буквар. Първото издание на Рибния буквар е от 1824 година, а последното от 1862. За всичките тези години букварът търпи промени. Авторът, доктор Петър Берон, е нанасял допълнения, разширявал е информацията и затова всеки един от екземплярите е ценен. Разнообразното съдържание на буквара е събрано в 8 раздела. Първият е посветен на граматиката. Има раздел, посветен на аритметиката, който в интерес на истината е бил обект на изследване дори от български математици. Явно наистина буквара предизвиква огромен интерес сред изследователите от различните сфери на науката. Интересен е разделът Добри съвети, в който се дават различни идеи за възпитанието на децата. Умни ответи е следващият раздел, в който също се набляга на възпитанието на децата. Освен това, Рибния буквар съдържа раздел, в който са записани различни басни. Съдържа раздел, в който са записани истории с герои от древния свят. Официалното име, което доктор Петър Берон дава на първия учебник, е буквар с различни поучения. Интересен е фактът как се появява името Рибен буквар. До този момент най-ранното известно споменаване е от 1858 година, което навежда на мисълта, че с появяването си не е бил определен като такъв от неговите ползватели. Всъщност, точно тук спорят изследователите, тъй като в последните страници на първите издания наистина има морски бозайници, делфин и кит. Едва обаче през 1856 година за първи път се появяват риби. Тук имаме вече рибатон,
Четири вида риби всъщност има в изданието от 1856 година. Ни дава основание да смятаме, че по-скоро след това издание от 1956 година се въвежда рибен буквар. Освен разнообразното съдържание, доктор Петър Берон въвежда и различни нови термини, непознати по онова време в българските учебници. Още в първото издание той въвежда термина електрика, което в следващите е определено по-точно – електрика. Букварът на доктор Петър Берон е бил смятан за много важна книга. Както го описва един панагюрски възрожденец Петър Кара Петров, това е книгата, която след като прочетеш и научиш, вече се смяташ за учен човек. Така че значението на този буквар е огромно за развитието на българското образование. На днешния празник музеят на Възраждането е отворен, като входът е безплатен за посетителите. Още едно предложение за празничния ден за всички вас. Продължаваме с още обаче. За деня на светите братя Кирил Методий, 24 май, БНТ е подготвила специална празнична програма. До вечера на празника всички пред екрана ще си струва, защото ще видите концерт-спектакъла на 24 май с БНТ. Малко ще открехнем сега вратата, за да разберете за какво става въпрос и да не пропускате от 20 часа и 30 минути. Какво ще видим? Ще ни разкажат сега сценариста и постановчика на спектакъл Борис Радев. Здравейте, добро утро! И любимата на мнозина актриси Праскева Джакелова, която също видим на театъра вчера, на сцената на театъра, разбира се, до вечера. Добро утро и на вас, честит празник! Здравейте, честит празник на всички! Здравейте, честит празник на всички! Музика, но и думи, слово. Това ли ще видим до вечера? Да, до вечера ще видим българското слово в дума на Националния театър Иван Вазов. Значи, това е една обща продукция между БНТ и Националния театър Иван Вазов, в която по един празничен начин ще бъдат представени изключителните текстове на едни от най-големите български поети, българска драматургия, църковно-славянски песнопения въобще. Постарали сме се програмата да бъде на нивото на празника. Госпожо Джакелова, вие говорите на толкова много хора по толкова много различни начини, но сега различно ли е на сцената на 24 май да кажеш нещо на хората през такива текстове? Ами, според мен е по-отговорно, защото става въпрос за нашия дух, за нашето слово, за това ние да сме по-вдъхновени в дните си, да обичаме български език, да обичаме думите, които произнасяме, да обогатяваме речника си, да внимаваме какво казваме и как го казваме. И да, по-отговорно е за мене. Наистина отговорно, защото в центъра на посланието на концерта спектакъл до вечера стои защо всъщност нашия език е свещен. Така повечето празници напоследък са се превърнали просто в едно клише. Ние просто не ги забелязваме. Или почивен ден, още по-лошо. Да, ние един поредния почивен ден, в който ние просто така не ги забелязваме. А пък е редно да се знае, че това наистина е акта, който България поставя един огромен мост между изтока и запада. Вкарването въобще на християнската култура, вярата води след себе си християнска култура, която е в основата на европейската цивилизация. С този огромен жест на Борис I Покръстител, този мост между изтока и запада става категоричен и езикът ни става свещен, защото той разбива до този момент триезичната догма, на която са имали право да изповядват християнската религия на латински, на гръцки и на еврит. И затова нашия език става свещен, защото този език има право да хвали Бога. Но малко по-рано в нашето предаване стана дума за това, има ли нужда езика да бъде пазен, да бъде обгрижван? Кой пазителя на езика днес? Кой е пазителя на езика? Вероятно, учените в БАН би трябвало да са по някакъв начин хората. Но да, според мен е изключително важно как се говори по телевизията,
Но вижте, в днешно време вече няма кой да спира хората и да ги контролира, но все пак, според мен, би било хубаво учителите, журналистите, известните личности, политиците, желателно да говорят един правилен български език, защото те са примера по някакъв начин. Като говорим обаче за святото дело и за това самочувствие, което всеки от нас някак си е възпитан дори в това самочувствие на 24 май, с поглед към миналото ли трябва да бъде то подхранвано? Ето с текстовете, пак казвам, на наистина любими автори, но останали някак си назад в миналото? Езикът е политика. Езикът е много голяма политика. Затова е казано в началото без словото. Той се използва наистина за много политически цели и затова ние трябва да бъдем много внимателни. В историята на нашата езикова култура има три политически периода с огромни реформи в този език. Като започнем от първата реформа на цар Борис Покръстител, като се мине през Възраждането с този период на езиковата реформа на Стамбулийски и се мине вече 1945 година, наистина езика е много голямо оръжие в ръцете на управляващите. То много внимателно трябва да се отнасяме към него. Да, и извор, пак казвам, може би и на това на самочувствие, което някакси, особено от днешно време, не знам, липсва ли. То е приоритет на националната сигурност, на една идентичност. Да. Но днешната публика какво разбира от този език? Днешната публика, тя много добре разбира. Няма нужда да подценяваме публиката. Въпросът е какво и се предлага, разбира се. Според мен е колкото по-богат е езика и в спектакли, и в общуване между хората, толкова по-добре, защото хората оттам, предимно от телевизиите и в интернет не мога да кажа, че кой знае колко се обогатяват езиково, но една от последните медии, които са най-популярни, остава телевизията и според мен от нейния екран трябва да се лее едно хубаво слово. Или пък да си търсим пристан в театъра, защото там в театъра ние се грижим. Мисля, че ние се грижим в театъра да говорим. Да, театъра може би е едно от последните убежища на правилния и красивия език. Да говорим красиво понякога, не зависи все пак какъв е спектакъла, но внимаваме, там много внимаваме за думите. Аз бих искала тук от така сутринта, не знам колко хора са се събудили и колко хора гледат БНТ, дано да са повече, да призова хората да четат, защото така се обогатява речниковия запас, така става по-богата речта им. Да четат поезия, да ходят на театър, да гледат кино, въобще да се занимават с някакво изкуство, дори и като любители, защото това ги прави много по-разностранни личности. Промени ли това нещо последната година? Година на изпитание за всички ни, като че ли? Ами има едно отчуждаване, има една така, как да кажа, аз по себе си съдя, че по някакъв начин се отучих да проверявам програмата и да ходя на театър. Така по-рядко ми се случва. Аз знам какво беше преди и как се втурвах да гледам представления. По-рядко се срещаме с приятели, с познати. По-рядко общуваме на живо, което неминуемо се отразява върху самочувствието, върху изказа ни, върху всичко. Но кризата винаги е възможност, нали така? А и културата да намери нови сцени. Разбира се, точно така. Всяка криза е една нова възможност. Ние не сме се предали. Поне ние в Народния театър работим в момента максимално. От момента, в който паднаха ограниченията, още юни месец миналата година, ние започнахме да правим нови представления, да каним публиката на каквито там съответно ограничения се предлагат. И най-хубавото е, че публиката, колкото и да е маскирана и така да е трудно да
да изкарва цялото представление в този вид. След това виждаме ни благодарни хора, едни щастливи хора. Да, от личен опит мога да кажа, че е по-различно наистина така усещането, пък все пак се заслужава, защото са едни 2-3 часа на откъсване. Тук искам да поздравя всички колеги, които получиха награди с нощи Аскери, които са отличени за своите постижения точно в тая трудна година. Но като казах и новите сцени, защото тя наистина беше трудна годината, но, например, вие имате сега една такава сцена в Борисовата градина. Да, така? Парк театър Борисова градина, който е сцената на свободните артисти. И тя дава шанс на свободните артисти, както и на публиката, да общуват свободно и да се срещнат в едно различно пространство, да общуват в заедно с любимото си изкуство, да общуват заедно с природата и да се чувстват добре. И трябва да ви кажа, че още от първите спектакли, ние стартирахме преди 2 дни, се забелязва в публиката едно много особено, много особено чувство и у артистите, защото те виждат пред себе си хора без маски. Ние спазваме абсолютно разстояние и така нататък. Но когато гледаш срещу себе си един с маска, и когато го гледаш едни очи без маска, това е съвсем друго. Това не си го бях помислила, но това е свободна зона, значи. Това е свободна. Не, това... зелена зона. Това е зелена зона. И ние до вечера имаме една специална програма Парк театър Борисова градина. За 24 май правиме Поетите. Едно страхотно представление с участието на Захари Бахаров, Теодора Духовникова, Юлиан Вергов и други. Много са, не може да ги изборим. Малин, да, и така нататък. И вече е разпродадено, доколкото разбирам. Еми, разпродадено е, защото ето, наистина хората имат необходимост да срещат с качественото на хубави и прекрасни места. Едно нещо много важно, искам само да допълня, колко е важен езика, да подхвана пак тази тема. По време на османското владичество над нашата земя, при първата поява на българска църква в 19 век, след огромни борби за самостоятелна църква, за първи път в документи от 500 години се споменава Булгар Милети е записано. Български народ. А до тогава ние сме били Рум Милети в администрация. Ние сме се водили гръцки народ на тази територия. Колко е важно език и вяра да върна. Когато има език, когато има вяра, ти си народ. Ето за това отново да кажем. До вечер ще се заслужава да ги чуем тези неща отново от сцената на Народния театър. Отново едно място на духовност, не случайно. Ще ни кажете ли какво ще чуем от вас и видим от вас до вечера или да оставим изненадата за зрителите? Ами, аз заедно с моите колеги Дарин Ангелов и Павел Иванов имаме един... И Георги Мамалев. Аз говоря за първата, ти за поетична. За първата част, когато имаме нещо, ние сме си го кръстили джем сешън, поетичен, в който си обменяме едни знакови големи стихове на наши големи поети. Няколко са, не може да са много, защото времето не е чак толкова много, но водим диалог чрез поезия. А след това има и една друга по-комедийна част, да го наречем, но тя пък отдава почет на Радичков. Един откъс от Суматоха. Там вече и Георги Мамалев се включва. Разбира се, има и един на Мамино детенце беше това. Мамино детенце, нали? С Николай Урумов. И Николай Урумов много, въобще, много забавен. Стремили сме се да обхванеме жанрово богатството на езика, който не е само поетичен, който не е само комедиен, който е и драматичен. Но и музика. Хайде да кажем някои от музикантите, много... които ще бъдат на тази сцена. Значи, тръгваме от... хора, мистерията на българските гласове. Преминаваме през любимци като Дони, като Васил Петров, като Орлин Горанов. Изобщо постарали сме с така. Балет Арабеск се представя също, защото когато говорим за култура, не може да пропускаме. Просто сме се опитали всички сценични изкуства да бъдат представени.
Да, една възможност за зрителите отново през малкия екран, макар да бъда там на сцената заедно с вас. Аз не мисля, че нашите зрители ще останат разочаровани, даже напротив. Мисля, че подобно нещо отдавна не се е случвало, поне телевизионно, като спектакъл и като нещо за 24 май, извън клишето. Наистина, извън клишето. Това беше концепцията, която представих заедно с Мариус Донкин и с Емил Кошлуков. Беше обсъдено. Ние да представим българското слово в дома на живото българско слово театъра. Завършим с нещо положително този разговор. Надявам се, че лошото стана най-лошото зад гърба ни и една хубава година ни предстои. За вас и за зрителите, какво си пожелавате? Ами аз пожелавам първо учениците, всичките да са, да са присъствено в клас, защото това е изключително важно. Особено пък днешния ден, когато празнуваме български език и словото и духа. За мен е много важно учениците, студентите да бъдат заедно със своите преподаватели и помежду си да могат да обменят всички тези нови знания и да се развиват в една такава нормална среда. Разбира се, пожелавам си да сме здрави всички и да се срещаме без маски. Само ние, актьорите, да сме маскирани на сцената, зрителите ни да могат да показват своите усмивки или своите тъжни лица, зависи как сме ги, докъде, до какво състояние сме ги докарали. Дай Боже, господин Радев. Да сме живи и здрави и да не се страхуваме. Човек, който вярва, той не се страхува. Вярата стои в основата на европейската цивилизация, на европейската култура и християнските ценности са в основата на доброто. Нашата азбука е дадена, за да може Словото Божие да слезе сред славянските народи. Благодаря ви много. Светли мисли и светли действия, не само в днешния ден, да пожелавам на нашите зрители. Благодаря още веднъж, че бяхте в ранното утро с нас на 24 май. Мисля, че заредихме с положителна енергия доста хора пред малкия екран. Но кулминацията на тържеството, уважаеми зрители, в София, знаете, и тази година е пред Националната библиотека Кирил и Методий. Каква е програмата и какво всъщност ще видят и зрителите, но и всички, които ще успеят да бъдат и на място там, ще ни каже Кристиян Гавров. Добро утро отново, Крис. Здравейте отново и честит празник на всички. Броени минути ни делят от празничния концерт тук пред Националната библиотека Кирил и Методий в столицата. Преди минути част от официалните лица и поставиха своите цветя пред монумента на светите братия. Това направи вече кметът на столицата Йорданка Вандъкова, заместник кмета по култура Мирослав Боршуш и представители на общината и общински съветници от Столичния общински съвет. А иначе богата културна програма, много музика и песни ще прозвучат тук от 9 до 11 часа и 30 минути. А иначе, богата програма има и на други локации в столицата през целия ден. В 10.30 часа, например, на площад Словеков ще има традиционния парад на буквите, организиран от сдружение Азбукари. Съшествие по столичните улици ще стигне до крайната си точка в парка Заимов. А в 12 часа пред Народния театър в столицата ще започне празничен концерт, организиран от Регионалното управление по образование в столицата. В него ще се включат над 400 ученици от столицата. А освен това, в 13 часа пък започва и литературно четене на съвременни автори на площад Света Неделя. Там могат гостите и столичани да чуят произведения на Калин Терзийски и Здравка Евтимова. Бързам обаче да дам думата сега вече на децата от вокална група Дага, които ще участват. Здравейте! Какво за вас е 24 май? Здравейте! Първо честит празник на всички. За мен 24 май е ден на славянската писменост. Благодаря на Кирил и Методий, ние можем да пишем и да говорим. Още веднъж честит празник на всички и нека бъдем живи и здрави. Имаш ли любима книга? Ами да, чета много книги, като например като по-малко обичах Лили Чудото, Малкия принц, но така. А твоят любим автор и любима книга каква е? Книгата, която аз много обичам да чета, Малкия принц. Според мен това е книга, която учи децата на това да са себе си. И в днешно време, според мен, това е много важно за всеки един човек. Какво знаеш ти за делото на светите братя Кирил и Методий?
Ами, те са разпръсквали песнопътя по целия свят, опитвали се да я дават на различните народи и да... Имаш ли любима книга? И моята е Малкият принц. Наистина това е една много интересна книга, която учи на много неща. Добре, благодаря. Ти? Моята любима книга може би е Матилда. Тя е малка, но всъщност е доста умна и въпреки, че няма подкрепата на семейството си, тя би станала добър човек, като порасне. Добре, благодаря. Пожелавам ви успех, деца. А ние се насочваме към представителите на музикалното училище, на които се пада честта да открият тази годишният празник тук, пред Националната библиотека. Добро утро! На вас ви се пада да откриете празничната програма. Вълнувате се на нашето трио. Много се вълнуваме. Това е изключителна възможност за нас. И ние сме трио лауреат, като започнем от него. Александър Хариев, Антон Ороски и Виктор Теодосиев. Ти говорител на групата. Така ми се падна. Добре. Вие имате ли любими книги и кои любими автори? Любим автор ми е... Аз не чета много книги, но един от любимите ми автори е... Или поне заглавие на книга, любимо. Чакайте само аз сета автора. Нищо ли каза, че не четеш много книги? Да, това е истина. Избягам и автора. Вие колко време репетирахте за тази програма? Прекалено много. Прекалено много, виждам, сигурност, че си конкурсен, да. Ти. От репетиции? Да, е този пасаж не си го изсвирих правилно. Шигуваш ли се? Не, за жалост не. И? Какво се случи? И си го изсвирих правилно. Сега? Да. И сега ще го чуете. Вие ще откриете и ще закриете празничната програма тук? Точно така, да. Колко време ви отне подготовката за репетиции? Ами тъй като ние сме бъдещи професионалисти, не чак толкова много, но сме се постарали. Добре, какво ще ни свирите така финала на нашето включване, за да поздравим зрителите на Българската национална телевизия и всички българи в днесния празничен ден? Едно трио в мимо мажор, написано от Карл Штамиц през 1782 година. Вие сте, нека да чуем какво сте ни подготвили. Красива музика и след като Кристиян изпита учениците на място, с чувство на изпълнен дълг го очакваме в телевизията. Но програмата на БНТ продължава с 100% будни. Мария и Стефани ще ни кажат те сега какво в ефира в празничния 24 май. Добро утро, честит празник. Добро утро и от нас, честит добро празник. Утро. Честит празник. При нас ще бъде професор Николай Овчаров. С него ще си говорим за корените на езикът. Въобще откъде идват, много интересни факти и любопитни подробности ще научим от него, които мисля, че така за първи път ще прозвучат в ефир. Ще си говорим с прясно наградените, с театралната награда Скер, Стефан Цанев и неговата съпруга Доротея Тончева, с Теодосий Спасов. Ще говорим, разбира се, в контекста на този светъл празник. Само да не забравим да кажем, че и професор Диана Борисова ще ни гостува тук и ще си говорим въобще за речта, за публичното говорене и какво се промени през годините. Разбира се, няма как да минем и без наука. Доктор Владимир Божилов отново ще ни въведе там, където е много интересно и никога почти никото не знаем космоса. Пряко включване от Русе, пряко включване от Пловдив, за да видим как празнуват празника там.
Това е от нас накратко. Благодаря ви. Останете с БНТ. Хубав ден, уважаеми зрители. Ще се видим отново утре в 5.55. Къде съм? Здравейте отново, ви казвам така. Останете с БНТ. До утре.